не спреш този фотоапарат, братле, ще ти го забра фаноса, брат. This game is so noob. Oh my god. Чули ме за фотоапарата, Яноса ти? Какво? Раз, какво ще кажеш за играта на Зотан? Ами, преценявам, че ситуацията е изключително опасна в момента. Положението е много напрегнато покрай нападението на близкото село. Тихо. Може други фермери да се ядосат от нападението и да му се върне на Златан, но не се знае. Не знам, Аз ги паза, бе, брат. Да. Какво ги правиш? Ще ти го завървам за този фотоапарат. Ще убия с него, брат. Сега ще какво можеш по този въпрос? Първото убийство с фотоапарата. Човек задушен с нещо от фотоапарата. Равно много бавно ти расте косата, въртле. Моята е до... Почти колкото моите. тук. Скоро ще стигне до моите дължина. Чуть си моите повече 100%. Моите стига до края на носа. До края на носа. Просто носът ти е много по-малък, е така е. Ето тук стига. Ти ще някакви клима им се предаш с 100 човека, да ги гониш, за да му се предадеш. Като какво? Като емо. Не се пеш. Ще ти се То не би ли искал да се самоубиеш в момента? Не. Бих искал да се напия в момента.